Тръгна. Не бягай. Отивам до тоалетната. Колко пари имаме? Аз имам 5000. И аз имам толкова. Мисля, че ще стигнат да си вземем място. Да видим. Денис къде се изгуби? Ще дойде след малко. Говорим за вълка. Аз ще отида. Не знаех, че си тук. Атакан тук ли е? Тук съм. Здравей, как си? Добре. А вие? Кажи, Хаял. Как си, Асла? Добре, а ти? И аз съм добре.